Yeah, yeah, Нека ви разкажа за живота в страната. Тъпите курви как ни слате рогата. Рязаните турци ни купували земята, докато някой ни краде отново занаята. И не можем нищо ни да предприемем. Търсим нещо лесно, как да си го вземем, защото мозъкът в главите закърнял. Днешно време важно е гласа на един мангал. Не че се оплаквам, с вас съм редом и живея, но време е да се събудим, аз това купнея. Неща да плача, а отново да се смея, да върна уважението, а не да съм злодея. Стига сме се правили, нека бъдем хора. Последен вариант за нас да бъде в затвора. Но сме слаби и всичко тука ни притиска. Баба ми държи последните си 20 лева и ги стиска. От пратка на пратка ти ставаш заможен, но така дългия живот е невъзможен. Сложен и употребен, цвета на играта отново е зелен. А парите в тази държава лесно се изкарват. Стига знаеш къде е, как и какво прекарват. Пакетират и го пращат по колети. Митничари, обичащи минети. Не се мъча, стримите да се докажа. Каквото имам лично, ще ти го покажа. Който ме харесва, нека си харесва. А другите средния пръст, усмивката е да блесва.